започваме с малка песен и ако искаш с нас запей. Трети път отварям чантата до Бога, сложих ти буквара, молитва и Бога, тръгвам най-накрая, мама ме целува, да си призная, страшно се вълнувам. Вярвате с мене, всички сте съгласни, празни този ден е, аз съм първокласник. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, аз съм първокласник. Аз съм първокласник. Къде ли водят пътищата, Бели, когато си само на 7 години? В едно училище, любимо. Училището тази бяла гара, на път зовете с непозната вяра и децото сънува, че някой ден от тук ще отпътува. И така, родители мили, вашите малки до вчера деца днес са ученици, покорители на знанията и на света. Мили родители, уважаеми гости, днес при нас има голям и радостен празник. Него го няма в календара. Той идва всяка пролет с песента на птиците и пъстрите пролетни цветя. Празнуват го първокласниците. Вие сте ми най-близки и най-скъпи. С вас днес ще споделим голямата си радост, че Ние вече сме грамотни. Нека се върнем няколко месеца назад, когато за пръв път прекрачихме прага на класната ни стая. Беше слънчев есенен ден, когато развълнувани и щастливи прелистихме страниците на нашето букварче. Преживяхме много весели и трудни моменти, но нито за миг не се отказахме и изучихме всички букви. Азбуката вече зная от началото до края. Всички букви съм написал, всяка има ясен смисъл. А всички буквички познават вече, прилича за на щупено геврече, прилича за на шапката на Милка, ало на остра вдигната могилка, прилича на кръгла детска топка, а търна кок за земна копка. А всички буквички познават вече, прилича сън на щупено геврече, а в фенера свети всички вижте, а повета на порвена игрище, и за плена са ни в игрите зимни, а вънни гари пратвани безкрини. А всички буквички познават вече, прилича сън на щупено геврече, на кой ли път прилича весел Радко, на кой ли прилича аз, на мама и на татко. Класни и интересни. Често аз със Савоилва. Уна обък се преструва. Се блъска често си. Ха, иди, че разбери. В азбуката аз съм първа. С мене ще дружиш ще първа. Аз съм буква много кратка, но приличам на палака. Много малка, много свита, в твоята уста съм скрита. Азбуката ни свята таранцонските братя. Ъгълъглен, ъгомер. Сев голям, тези думи почват. Който ги напише точно, той ще стане инженер. Който пък не ги научи, кръгва бойка ще получи. Аз съм буква цифра, кръгла като топка, с която всеки
всеки мълчуган, желая всеки ден да късно да играе. О, е обичта голяма и към татко и към мама. Буква У съм аз. Ето ме пред вас. Важно днес е моето значение. С мен започва думата учение. Учи, учи, учи. И радвайте света с добри очи. Ето идва ред на Ефел хас учи добре. Чува се и в Елен, Ешко, езеро, Ерген. Един левен в леса зелен, до езерцето споря се, една страна си рече. Елен е прекрасен. Ето ме и мен пред вас. Искам истина мило. Всички думи си започват, буквата е само чертички. Фаначи една да като три сестрички. Искам да играя и да пея, искам да се уча да се смея. Ние сме синонимите съгласни. Ще ни запомните най-лесно, защото всички сме скрити в думата ламарина. Чакайте малко, и аз съм вас, казвам, пенете и майка се. Намерите ми е бабко, името ми е Искра. Мъничко съм хубавелче, на кръчето съм чингелче. Погледни ме ти, детенце, а съм чашка на валенце. Сна се пише славната дума наука. Напред, науката е слънце, което в душите грее. Напред, народността пада там, където знанието живее. Сра започва думичката радост. Радост е да тичам по полята, да поседна на тревата. Радостта голяма ме изгари, че изучихме буквара. Сма се почва думичката мама. Мама значи приказка любима. Нежни грижи, обич най-голяма. Топъл дом в най-студена зима. Наричат ни съгласни звукове. Не защото бързо се съгласяваме с останалите, а защото се произнасяме с шум и глас. Или само с шум. Някои от нас са звучни, а други беззвучни. Много се обичаме, казват, че си е прилично, но сме много различни. Погледни и сам висни. Всеки без да ме гадае. Лесно ще ме разпознае по цвятото гърченче и издутото коремче. България, в нея песен и щастлив живее. Като пейка с две кръчета. Да пиша аз умея. Ясно ви е пак на всички, правя пакост, си пише. Може да съм палник, но пък съм голям умник. Често бъркат ме с В, а пък аз съм буква Ф. С мен започва тварфа и тон, имаме в микрофон. След буквите съм найче връст, с ръце поставени на кръст. И може с вас добре дечица да си потропнем ръченица. С В започва думичката вълк. Скитото е с планините, крие се из пещерите, дивечът от него хлада, кротките овце напада, но овцете не му прощават, със съчми го награждава. Г е стъп с много жици и по него касат птици. Как са там и гълъбчето бяло, рано утро долетяло. К, ето и буквичката К. След книжка шуткодумна, с нея скитам по света. Тя ме прави силено и тя ми дава доброта. Книжка има сладкодумна.
Овчото много вкусна е, защото сякаш резане от диня тази вкусна половина. Нова буква е, в която пишат свобода децата. За звън камбанен се разнесе, лека песен се понесе. Буквичката зазвъни, ти запомня, нали? Ж е жаба жаборана, приказлива и засмяна. Прелетата в жабоняка, жабата цял ден си пака. Ш няма в планините стари, никой да не изпревари. На парзалката звъничка, трима братя значени. Буква П ти постави, но нагоре с краката. Опашле и прибави и започва пак играта. Сует цвете цъфна градина, сует цирк с фокусник и балерини. Х, велошен за долепени. Буква Х това е. Най-мъжна тя за мене, мамичко да знаеш. Сбърквам с гумата и изтривам. Изпотих се цяла. Буква Х излиза крива, все не е красива. Ш, чудна чанта имам аз и съм вече в първи клас. Ще напиша на листа смело буквичката Ч. Ние останахме последни, но не защото сме по-малко важни от другите, а защото сме малко по-различни от всички тях. Малък се казва малък. Буквата си няма, но с магична красота, благозвучно прави аз дърста. Зуби, братя и сестрички, произнасяйте ме всички. Що? Аз съм особена буква. Състоя се от два звука. Шойта. Те никак не се изписва заедно. Вместо тях пишат сме започват думите щърка, щурец и штрал. Чудни букви сме и ние с сестричката ми я. Понякога ни броят за два звука, понякога за един. Това зависи от мястото, на което се намираме в думата. В началото на думата и след гласен звук. Ние сме два звука. Ако сме поставени след съгласен звук, сме един звук. Това са всички 30 букви от нашата азбука. В нея те са подредени в строго определен ред – азбучен. Този ред никога не се променя и всяка буква си има своето място с него. Нашите букви са нашата национална гордост. Те ни водят по трудния, славен път на науката. Техни създатели са братята Кирил и Методий. Братските народи с букви кой дари? Кирил и Методий, братята добри. Днес им вие цялата страна. С гордо славим ние тези имена. Буквички родни познати, азбука стройно концепт. Сложиха двамата братя в моите малки ръце. Сложиха двамата братя в моите малки ръце. Пиша ги в дълги редици, пиша по белия лист. Те ми приличат на птици, лято в небесната близ. Те ми приличат на птици, лято в небесната близ. Уча високич голяма, буквички скъпи за мен. Давам ви дума, че няма да ви забравя и ден. Давам ви дума, че няма да ви забравя и ден. Благодарим на госпожа Озунова и на госпожа Дачева и на нашите родители, че с тях на помощ и много труд изучихме буквара и се научихме да пишем и четем. От днес нататък ние по-уверено ще вървим по пътя на знанието, за да достигнем неговите върхове. С Богом шарено букварче, той в кашона избеля. Спи, почивай си, макар че мъничко ще ми е жал. Зайко в тебе ще наднича, Мечо после е наред. Приказки те обичат, но за моркови и мед. Лисащите, че те сме дели, само вкусния урок. За петлета бели смели и за страшния гъсон. С Богом шарено!